Сближаване с вашето чихуахуа. Вече сте си купили или осиновили вашето чихуахуа, бъдещия ви спътник в живота? Поздравление! Но имайте предвид едно. Вече не сте единственият, с когото ще трябва да се съобразявате. Да имаш куче не е само игра и гушкане. Това е дълъг процес, който включва тренировки, редовни посещения при ветеринар, груминг, както и подялба на време, пространство и дори вещи. Нека започнем от самото начало. Когато вземете кучето за първи път в колата, то вероятно ще бъде притеснено. Това е нормално. Все пак, внезапно се озовава в непозната среда с непознати хора, миризми и звуци, които може да го объркат. За да се почувства по-сигурно, е добре някой да го гушне. Ако сте сами, увийте го в мека кърпа или го сложете в мека кутия. Целта е пътуването да стане възможно най-комфортно за него. Важно е предварително да подготвите дома си. Трябва да премахнете всички дребни предмети от пода, които кучето може да погълне и с които би могло да се задави. Осигурете му уютно място, където да се скрие и да се чувства в безопасност. Постелете килимче или одяло, на което да си легне. Можете също така да направите като мен и да закупите специално прегреждение, което да му осигури чувство за защита. С времето кучето ще свикне с новия си дом и ще започне само да се разхожда из стаите. Просто му дайте малко време. Някои кученца свикват по-бързо, други по-бавно, в зависимост от характера им. Осигурете подходяща стайна температура, качествена храна, вода и безопасна среда за вашето чихуахуа. Кученцата обичат да се катерят, но трябва да внимавате, защото падане от високо може да ни се отрази фатално. При по-големите кучета такъв риск почти няма. Всяко куче има уникален характер, но сред историите на много собственици се забелязват някои общи сценарии. Обикновено се случва едно от следните. В началото кучето може да бъде оплашено и да ви избягва. То се нуждае от време и лично пространство, за да свикне с новата среда и да се адаптира. Или обратното. Кучето може да се залепи за вас и да ви следва навсякъде. Ако е бебе, то най-вероятно ще ви възприема като заместител на майка си, което е съвсем естествено. При по-големите на възраст кучета това просто означава, че се чувстват сигурни във вашата компания. Ако вашето чихуахуа не се адаптира след няколко дни, не желая да го галите или гушкате, не се храни или ви избягва, тогава вероятно има някакъв проблем. В такъв случай е добре да преосмислите подхода си. Важно е също да се запознаете с миналото на кучето. Ако е било малтретирано или има някаква травма, ще трябва да се заредите с търпение и да му дадете повече време. Спокойната обстановка у дома е от съществено значение. Кучетата усещат нашите емоции и се влияят от тях. Ако сте спокойни и уверени, това ще помогне на вашето куче да се отпусне и да се адаптира по-лесно. Още на втори или третия ден ще трябва да започнете с възпитанието. Съветвам ви да използвате положително награждаване и да избягвате рязкото поведение. Така кучето ще ви се довери по-бързо. Въпреки че чихуахуа изглеждат малки и сладки, не ги третирайте като играчки. Отхвърлянето или прекомерното стискане ще ги стресират и това може да доведе до тревожност и изнервеност. Играта е чудесен начин за сближаване с чихуахуа, тъй като те са енергични кучета. Чрез различни видове забавления не само изразходвате излишната енергия на кучето, но и укрепвате връзката помежду си. Опитвайте се да балансирате между физическите и емоционалните нужди на вашето чихуахуа. Всеки ден, който прекарвате с него, е инвестиция в едно стабилно бъдещо приятелство. С времето ще видите как вашите усилия ще бъдат възнаградени с вярност и безусловно обич, дори в моменти, когато не се чувствате в най-добрата си форма или сте имали лош ден.